Европа сутрин продължава в неделя след 8, а предстоящата седмица е белязана от две много важни в световен мащаб събития. Срещата на върха Европейски съюз Китай и срещата между американски и руския президенти Доналд Тръмп и Владимир Путин. До какви резултати ще доведат тези срещи? Къде е мястото на България в международната картина след края на европредседателството ни? Ще разговаряме с госпожа Любов Панайотова от Фондация Европейски институт. Здравейте! Здравейте! Благодаря, че сте при нас. Първо коментара ви, след отчетите, след коментарите, след мненията за нашето председателство. Чухме колкото еднакви, толкова и мнения с различни нюанси за това как сме се справили. Така е, но по-скоро във вътрешно-политически план това стана. Тази така разминаване в оценките. В външно-политически и международен план България се справи много добре. Всички казват това нещо. И аз винаги така се опитвам да кажа, че председателствата минават успешно, защото комисията помага да се закриват досиета или поне да се намира по някакъв начин решение консенсусно, за да се върви напред. Но има председателства, които са тотално безлични. Те не оставят... Като се обърнем назад, ние не можем да си спомним какво е станало. Има естествено много разкошни, мащабни, могъщи председателства, които така на определени страни, които могат да си го позволят. Има председателства в много критични моменти. Може да си спомним, понеже вчера беше 14 юли, Френското председателство на Саркози, когато Грузия имаше такъв голям конфликт с Русия. Тогава наистина напрежението беше много сериозно и председателството много успешно реагира. Нашето ще се запомни. Нашето не е безлично. Ние не бяхме ли председатели на Съвета на Европейския съюз също в един доста критичен за Европа момент? Абсолютно. Абсолютно. Виждаме, че започна, мога да го кажа, една смяна на политически лидери в Европа, за добро или лошо. Виждаме, че има нови концепции. Мигрантската криза, въпреки че отмина и напрежението не е това, което беше преди 3 години, продължава да виси и да тегне като някаква сянка. И всичко минава пред на фона, т.е. и десните политици, и левите политици, като че ли оставиха място много голямо, което трябва да бъде запълнено, то се запълва по най-лесния начин с популизъм и с размахване на така на плашила, които да могат да държат в подчинение гражданите. И това е наистина един много сериозен момент. Аз много разчитах, че България ще може нещо да направи във връзка с темата миграция, но обстановката беше такава. Просто нямаше какво да се направи. Ние сега ще следиме с интерес австрийско председателство, което това го извежда на преден план, сигурността и тази тема ще бъдат приоритет, да видим какво могат да направят. Като най-голям наш успех, като че ли се отчита показването на приоритета Западни Балкани като нещо важно за цяла Европа, не само за нашия регион. Това определено го направихме. Може би с това и България стана по-значима за Европейския съюз. Само че ние имахме още три приоритета, от които един беше имиграцията, сигурността по границите. Там успяхме ли да се справим достатъчно или това, което направихме в рамките на председателството ни е максималното и достатъчното? Ами, вижте, много е важно да... Сега аз няма да се спирам на досиетата, много беше казано какво се направи. Тази техническа работа е много сложна и самия факт, че сме успели да постигнем решение по толкова досиета, е блестящо за нашата администрация, която за първи път се сблъсква с това предизвикателство. От друга страна, вие сте права, ще остане и ще се запомни срещата на върха Западни Балкани, Европейски съюз и то по инициатива на България. Не само, че България придоби определена тежест в Европейския съюз и сред партньорите, тя придоби тежест и сред съседите тук на Балканите, което беше изключително важно. Ние имахме много сериозни напрежения
с определени страни, включително по едно време и с най-близката ни Македония. И това не биваше да се случва. Ние виждаме, че така естествено лидирахме един процес, включително и срещата с Китай, която се проведе в един малко по-друг формат. Беше тук в София и така значимо. Естествено, че гражданите, които оцениха по някакъв начин председателството, видяха много лидери. Може би това ги впечатли. Сега, доколко успяха, защото това беше целта, това ще е и темата, която беше на гражданските дебати, която продължава. Дали се гражданите се сближиха и малко повече с институциите европейските, това вече... И дали се почувстваха малко повече европейци? Европейци. Аз смятам, че се почувстваха европейци, но първия въпрос за мен остава още без отговор. Като казвате срещата на 16+1, с участието на Китай. Това беше за първи път формат, проведен по този начин в България, в София. То беше непосредствено след края на европредседателството ни. Успяхме ли да придвижим важни проекти? Успяхме ли да се сближим с Китай? Ами, аз смятам, че срещата мина добре. Това не беше за първи път 16+ Китай, както така се оформя в формата на... За първи път в София имаме. За първи път в София, точно така. Ами, не излезе, това беше странното, че не излезаха много икономически новини след това. Аз така с интерес следях да чуя инвестиционните намерения и от българска страна, но като че ли те бяха така покрай темата АЕЦ Белене, която е важна естествено за правителството, но е много, много спорна. Не излезаха така конкретни проекти. Въпреки всичко, като погледнем статистиката, България е доста напред в тези 16 страни. Мисля, че сме на четвърто място. На първо е Босна и Херцеговина, по китайски инвестиции говоря. И на второ място, интересно е Чешката република. Докато, примерно, Македония назад в таблицата, тя почти няма инвестиции или много малко, една Полша няма. Да видим какво ще стане. По принцип Китай гледа поне 20-30 години напред. Китай не инвестира в рамките на някакъв правителствен мандат. Стратегията, която си поставя, е много далечна. Какво си поставя България е малко трудно да кажа. Особено в търговско отношение, това. А и сега в условията на такава търговска криза в отношенията между Европейския съюз, Китай и Съединените щати. Къде се позиционира Евросъюза? Питам ви преди утрешната среща на върха Европейски съюз, Китай. Ами, труден въпрос, защото от една страна това, което се случи с Съединените щати, никой не го очакваше. Естествено, този търговски конфликт няма да води до нищо добро. И от друга страна, Китай, като така много развиваща се силно икономика и търси експанзии, е пък страната с една от най-многото дъмпингови процедури, които са в Европейския съюз. Така че отношенията са сложни. Малко преди тази среща, през изминалата седмица, имахме среща, която е двустранна Китай и Европейски съюз и която прави преглед на постиженията в сферата на човешките права, което е много тясно свързано с всякакви разговори с Китай и Европейския съюз. И затова се прокраднаха мнения, че това отделяне на страните от Централна и Източна Европа в паралелен форум, който да разговаря инвестиционен, естествено, с Китай, но и много културни проекти, много различни други сфери бяха коментирани, е малко...
недобре в случая и не създава това единство и едноговорене, което би трябвало да има Европейския съюз. Но е логично, че Китай проявява повече интерес към тази част на Европейския съюз, където има много големи, крупни инфраструктурни проекти, защото тази част е най-неразвитата от Западна Европа. Не може да бъде сравнена с Балканите или с Централна Европа. Ще търси ли Китай сближаване с Европейския съюз в търговско отношение още повече заради наложените мита от страна на Съединените щати, тъй като не изглежда, че американският президент ще промени мнението си, точно обратното. Той обяви, че от септември Америка изразява готовност да обяви още по-високи санкции, 200 милиарда обложени с 10% мито. Аз не мога да коментирам американския президент. Много ми е сложно и е много противоречива личност. И... Има ли някаква логика и последователност въобще в неговите действия? За мен не. Но аз не претендирам, че съм добър познавач на Америка и не мога да, може би, с други хора трябва да го коментирате. По принцип, тези търговски войни няма да доведат до нищо добро, защото това се изучава в икономическите факултети, знаеме какво е протекционизъм, защо се върви към свободни зони за търговия. Това е айбъто на икономиката, която човек изучава, ако се задълбочи малко повече. Така че аз не мисля, че ефектът и за щатите ще бъде добър. Дали това няма да използва Китай, който също страда от определени санкции, да може да се ориентира и да навлезе малко по-сериозно в европейските пазари, защото ние виждаме, че е изключително трудно спрямо определените високи изисквания, било то в екологични, било спрямо храни, било за защита, въобще целият пакет защита на потребителите, Китай се вмества много трудно. И има проблеми с вноса в Европейския съюз и не е напразно. Основната част е ориентирана към Африка и към Азия, търговията, която имат. Така че с интерес би трябвало да се очаква, но аз не смятам, че ще има някакво голямо отваряне спрямо китайски стоки, които биха могли да компенсират. То трябва да бъде реципрочно, което ще бъде много трудно, защото пазара е абсолютно различен в Китай от това, което би могло да експортира допълнително Европейския съюз. И тази среща, пак казвам, е свързана с това, което не излезе, тъй като брифинга беше закрит и ще се види сега в срещата, докъде Китай е направил крачки напред в определени области за в човешките права, които са системно погазвани там. До каква степен Европейския съюз ще успее да се оправи икономически самостоятелно, тъй като виждаме, че Съединените щати все повече загърбват приятелството си до някъде, или поне така изглежда, с европейските лидери. И въобще, как коментирате срещите на американския президент последно, например, с Тереза Мей? Много е сложно да бъде коментирано. Аз не се опасявам за Европейския съюз, по-скоро се опасявам за щатите, отново казвам, тъй като ефектът ще бъде много по-негативен за тях. Независимо, да припомниме, че същото се говореше и хората не вярваха, че ефектът ще бъде негативен, много по-силен за Великобритания при Брексит, отколкото за Европейския съюз, което и... То май така се оказва. Оказва се, не само се оказва, ние виждаме какви сложни неща и как се смекчава все повече тона в всички области. Така че ефектът ще бъде много бърз за американската икономика. Те не могат да намерят толкова бързо алтернативни подходящи инвестиционни места за тяхните компании и смятам, че имаме достатъчно базирани компании в Европа с американски капитал, които ще продължат да работят.
Сега какво ще излезе от срещата с Путин, която предстои? По-скоро това е любопитния момент, защото ние видяхме, че санкциите на Европейския съюз продължават. Какво ще направи Америка спрямо Русия и ще търси ли някакви алтернативни пазари, които са непредсказуеми? Ще разберем утре на срещата между Тръмп и Путин. Много ви благодаря за този коментар. Любов Панайотова, директор на Фондация Европейски институт, беше мой гост. Европа сутрин сега продължава. Останете с нас.